ورديه.
Чека Пакистан, да да фожно, но да ба гъркши, опашто на кома, сочва като гърк да чага уди. Да дърта учат това за да гъркежа на Барбадежи. Мъке! Да дърта учат по кум за ще рахат търкърени. Опаш са мокши, са окнава че да да авансо по търкърени. Да и авансо, не пашто на авансо приходаю. Да,